с Георги Георгиев, съосновател на платформата за гъвкави придобивки ReBenefit. Здравейте! Здравейте! Благодаря, че сте при нас. Добро утро! Благодаря много за поканата. На първо място, какви предимства осигуряват социалните придобивки за служителите на една компания? Ами, много и най-различни. Колкото служители, толкова и придобивки, толкова различни бенефити за тях. Но и за всеки служител, те са много различни. Това е цялата идея на, на платформата, и защо искахме да введем възможността този модел за гъвкови придобивки, защото в, една, в един екип, който е по-голям, да кажем 20-30-50 човека, има много различни поколения, и всяко поколение има също съвсем различни идеи, какво за него е придобивка и нещо, което за някой 20 годишен би било страхотна придобивка, за някой 40 годишен, и, или 50 вече, нали, не е тол въобще не е толкова важно и ценно. И обратно, неща, които, примерно, за мен, като почти 50 годиш, са, са много важни и много ценни, за някои 20 годишни сигурно са, са някаква глупост, абсолютна. И, а, и, и сега е важно всеки един работодател, това, предполагам, го знае, важно за всеки един да направиш нещо, което да, което да покаже, че. Всеки един твой служител е важен за теб и начинът да го направиш точно по този начин, според нас поне. Да покажеш, че всеки един сам по себе си е ценен и важен и това става, когато ти уважиш неговото, неговата индивидуалност. Това от гледна точка на служителя, но какви са ползите за бизнесите от предоставянето на социални придобивки и в частност на гъвкави такива? Аби... Задържане на екипа и привличане на правилните хора. Смисъл основната идея е, че когато ти правиш нещо специално за, за всеки един свой служител, всеки един ще иска да е твой служител. Когато той иска да е твой служител, ти ще имаш най-добрите служители на пазара, което прави бизнеса добър. Бизнесът е толкова добър, колкото са хората, които работят в него. Тоест, ако са правилните хора и те наистина искат да, правят, да работят в този бизнес, той ще е супер бизнес. Има ли данни за това колко работодатели в България предоставят социални придобивки като цяло? А, да, има. Не съм готов да ви ги кажа в момента, защото не съм го гледал това, но много голяма част от, от работодателите в България дават социални придобивки. А, колко, какви социални придобивки и колко много, вече зависи от работодателя, зависи за политиката, до голяма степен зависи колко са му важни хората. Истината е това. Смисъл, ако хората са му важни, ако, екипа му е важен, той ще дава различни и много социални придобивки. Нали, преди започването говорихме за... Ама той няма ли да дава заплата? Всеки, служител, всеки работодател дава заплата. Заплатата е това, с което възмеждяваш човека за това, че е работил и че е вършил работа, а придобивките е с това, с което му казваш всъщност благодаря, с което му казваш ти си важен за мен самия ти, не, не си само един доставчик като всеки друг, а си много важна част от екипа. И придобивките са това нещо. Това е благодарието след като получи чека един вид. И какви са бюджетите за това благодаря? Колко средно отделят компаниите? Ами, нали, тук имаме много различни... Имаме статистика много за това. Варират от около 50-60 лева до към 300-400 лева на месец. Много зависи от, от политиката на конкретната фирма. В настоящия момент обаче, когато всички говорим за рецесия, за трудности, за високи сметки, комунални, за енергия и така нататък, не би ли предпочел служителя тези 300-400 лева допълнително, които работодателя дава под формата на социални придобивки, да ги вземе кеш? Значи, всеки служител, всеки един, аз също бих предпочел да взема всеки един пари, които мога да ги взема в кеш. Обаче, Парите в кеш са пари в кеш. Нали, тя, тя ги вземаш в момента, в който ги вземеш и почнеш да ги харчиш, те вече са твои и всеки месец очакваш да си ги получаваш. А, но те са пари. Значи, заради това ние си казваме благодаря, затова ние като хора се, поз... нали, се познаваме и правим нещо различно от това просто да се разменяме пари, защото благодарието, което казваш, личното внимание, което оказваш, е е по-ценно самите пари. Т.е. работодателя, ако иска да дава пари, да ги да дава като пари в кеш, той трябва да ги даде, защото явно това е важно за служителите, но това, не, това няма нищо общо с какво дава като социални предобивки. Социалните предобивки са това, с което работодателя казва благодаря, оценявам, че вие сте част от този екип и вие сте важни за мен. Самите работодатели обаче също се чувстват притиснати в тази ситуация. Разходите им скочиха многократно през да, 2022 така. година. Това отразява ли се в средните бюджети, които се отделят за социални придобивки? Върви ли се в посока свиване на този бюджет? Не, няма, не сме забелязали такова нещо. По-скоро има. има има повече внимание в това, за какво се дават тези пари. В Смисъл, докато преди това е било, е, тук е, и, и това даваме, в сега вече има много повече фокус. Като ги даваме, те наистина да ги оценяват. И тук, всъщност, за нас, като ребенфи, това е много полезно и много ни помага, защото виждаме много работодатели, които просто до сега са, са казали, е, тук има и това нещо. Сега казват, абе, аз като го давам това нещо, искам наистина да знам, че хората го използват. И интересно е, че ваше проучване, направено в началото на 2021 година, показва, че по-малко от 5% от компаниите у нас предлагат гъвкави социални придобивки. Промени ли се това тази година и вече с напредването на вашия бизнес и разширяването на дейността? Ами да, ние, с... благодарение на нас, наистина, хубаво звучи, макар и е леко нескромно, наистина, промени се благодарение на нас. Същност, предобав... даването на гъвкави социални придобивки не е някаква новост. Въпросът е, че за да стане това нещо, ти трябва, трябва платформа, която да може да го прави. Защото това е иначе, ужасно енергоемък, трудоемък процес. И а, всички предприятия и организации, които са опитали да го правят това вътрешно, рано или късно са казвали дай да сложим граница някакви, защото това не може да е. А, защото това е never ending story. Това е просто mm -hmm. колкото хора, толкова идеи. Когато са, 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 чрез ребенефит, това което се получава, че всъщност това е история, която няма нужда никога да спира. Те, платформата и това, което има на тази платформа, се променя спрямо всеки човек, спрямо а, всеки сезон, всяко, всеки месец. Тъй като, тъй като има, има... ние самите виждаме като статистика, която изваждаме един път на всеки три месече. А, нуждите на това, което хората избират през различните сезони е различно. Каква Прес... е сезонността в различните сезони? Например, Аби, какви са ми Много специфично. Смисъл, лято предимно май-юни месец се, се, се избират много повече неща, свързани с аудор. Примерно, повече, много повече почва да се използват рутинетки хобо и някакви такива неща, повече джим нали, спортове. А, септември, октомври, покрай това, че всички хора се връщат а, и, поч... и учебната година, много повече а, почват да се взе... да избират хората да си вземат неща свързани с а, училище, с покупки на някакви неща там, а, за... покрай започват на учебната година. Предивно... А, сега, към края на годината, от, има неща свързани предимно с а, приключването. С, много хора са натрупали по-голям бюджет към края на годината, за да, го, за да го използват нещо за коледните празници. Януаря и февруаря предимно почват повече да се използват всякакви застраховки и зимни спортове. Всеки, ме, сега, всеки месец почти има някакви вариации, в зависимост от това какво, какво е, какво, през какво минава живота на всеки един човек. А промениха ли пандемията, големи събития като пандемията и като сега войната в Украина, по някакъв начин предпочитанията към определени социални придобивки? Ами, пандемията всъщност много изостри нуждата от това, което ние правим, което на нас ни помогна много, защото допреди пандемията а, нашите. Нашите клиенти предимно знаеха, че хората, екипи, техните екипи, работят в поне между 9 и 6 в офиса на едно място, където могат да направят нещо за тях конкретно в офиса. Докато а, покрай пандемията, вече те не знаят кой къде е. И това, което човек има нужда в Люлин, би било съвсем различно от това, което има, би имало нужда в центъра на Бургас. А сега един екип на, фирма, на Софийска фирма е така. Единият човек е в Люлин, другия е в Мазо, третия в Бургас, четвъртия е в Варна. На много различни места. И Ребенефит е всъщност дава възможността всеки да използва това и, да, и да има, да си избира предобивки, които са ценни за него в този конкретен месец, там където той е. И това е много ценно. И, а относно Украина а, и въобще всички тези промени, нещо, което, с което ние много се гордеем, много много хубаво, много ни... Сега, особено в края на годината, гледахме какво сме, какво сме направили. А, платформата дава възможност... Ребенефит като платформа дава възможност да се добавят много различни услуги, много различни вендори. А, много социални каузи Почнаха да работят с нас и всъщност виждаме ужасно много хора, които обичат и искат да дават и, и дават всеки месец за различни социални каузи. Покрай а, войната в Украина а, имахме кампания, където една от, една от фундациите събирахме средства за, за войната в Украина и въпреки че в началото на годината бяхме само няколко хиляди човека на платформата, беше много по малко спрямо с това, което е сега. А, за две-три седмици събраха. Не мисля, че беше над 450 хиляди лева. А, ние само за тази година сме събрали над 250 хиляди лева, сме дали към различни фундации и не мога да изброя. Преди това бях помолил екипа ни да направи някакъв списък с това. Те са едно на различни фундации. Всеки, раздава, всеки дава за различни неща, кой какво, за което е важно за него. И това може да става, става през платформата много лесно и е много ценно. Каква е използваемостта на предоставените социални придобивки? Има ли такива, които биват записвани, поискани от служителите и в крайна сметка остават неизползвани? Не, значи много малко, много по-малко, отколкото. преди това, преди използването на Ребенефит сме, сме си правили някакви такива проучвания, сме гледали външни проучвания, че грубо едно от 50-60% не е използваемостта. Работодателя дава нещо и половината служителите не го използват, въпреки че то се плаща всеки месец. А, това, което ние виждаме, че се ползва по проста причина, че виждаме, че хората идват всеки месец и променят. Това значи, че те или го ползват, или осъзнават, че не го ползват и решават да го ползват за нещо друго. Самия факт в нашото веро е, че понеже това е нещо, което самият човек сам си избира, това е негов избор, той е вече избор, който той със сигурност упражнява, защото той, той е информиран, той знае какъв е, той сам го е направил и той сам има силата да го промени, ако не е правилното нещо за него или ако той не го използва. Така че, по, относно използваемостта, виждаме, че със сигурност е много по-голямо, защото виждаме колко от хората продължават всеки месец да се връщат в платформата и да избират нещо различно. Значи, едно 80% от хората продължават, всеки месец си влизат, гледат какво има, защото ние всеки месец добавяме нови, нови услуги, нови вендори. И за хората е интересно да видят, я да видим този месец какво ново ни предлага ReBenefit. Ние много гледаме и през социалната мрежа да показваме всички тия неща, за да, помаг, за да подпомагаме нашите а, клиенти в това да, да се популяризират, да се вижда, как, да, да се вижда бенефитите от ReBenefit. Какво е значението на социалните придобивки за менеджерския персонал и за топ талантите? Ами, най-вече е признаване. За менеджерите е всъщност нещо, с което, може да, с което мога да кажа точно всеки един наслужител служител е важен. И този, който върши една работа, и този, който върши една съвсем друга работа. Нали? Не е само тези топ 20%. Всеки един сам по себе си е важен и помага за това екипа да, да е успешен. И за топ талантите, а, самите хора, които, вижда, които искат да са топ таланти, които се идентифицират като такива, за тях това, че даден работодател, за който те биха, мислят дали да работят, използва ре и го, и го предлага на служители, се показва, че този работодател наистина държи на хората и държи да прави нещо различно, защото, защото в противен случай, а, дали, Останалото е като всеки друг. Ребенефит е до някаква степен някакъв като печат за качество, който казва, ние правим повече абовен бион това, което правят, прави всеки друг до нас. Достатъчно развита и разбираема ли е административната и регулаторната рамка за предоставянето на социални придобивки у нас? Подпомага или спъва тази дейност? Ами, със сигурност не мога да кажа, че подпомага по никакъв начин. Не мога и да кажа, че спъва кой знае колко. В смисъл, ние всички работим в тази регулаторна рамка от <сък> някои от нас от десетки години и малко, и малко се я приемат като даденост. Стига да не спъва, сме окей okay с това, което е така както е. Не, нали? не мога да кажа, че помага по някакъв начин, но честно казано смятам, че има и много по-важни неща, които регулаторната рамка трябва да прави, за да очакваме, че, да очакваме на нас да ни помогне по някакъв начин. В края на миналия месец привлякохте финансиране за 1 милион и 167 хиляди евро от Vitusha Venture Partners с участието на Impetus Capital и New Vision 3. Инвеститорите общо ще придобият почти 15% в дял в Rebenefit. За какво ще използвате привлечените средства? А, да, в смисъл, първо много сме горди, много е хубаво, когато някой извън нашия екип казва а, наистина в това нещо виждаме смисъл и смятаме, че ако ви помогнем, ще го развиете още повече, защото нашото бебенце на нас винаги не е ценно, а друго е когато някой друг каже, а вече не е бебенце, то вече е и се развива добре детето. А, и за нас тази инвестиция е първо е нещо такова, второ ни дава възможност да направим две много важни неща за нас. Едното е да продължаваме да развиваме платформата технологично, тъй като имаме много неща, които искаме да добавим, много неща, които нашите клиенти през цялото време казват, може ли това добавите, може ли другото нещо да добавим, което прави платформата много хубава, но. Част от тези неща отнема много време и предимно не са материални, за да не можем веднага да, да изкараме пари да се платят за него. Така че това е важно. И другото, което за нас е много, което много искаме да направим с тези пари, което е целта, всъщност, голямата цел на тази инвестиция, беше всъщност, че ние виждаме нуждата от това и на, и на много други пазари в, ЕМЕ, в Европа. И с, с тази инвестиция смятаме да отворим офиси, да започнем да предлагаме услугата и в други пазари извън България. Къде са целите по конкретно На първо време а, Турция и Балканските страни. А, в момента водим разговори с Германия, Холандия, Испания, Австрия. Имаме, имаме доста интерес в интерес на истината, което е много, много укоръжаващо за нас, също толкова колкото е инвестицията. А, но ние също гледаме къде ни е фокуса и понеже това, което правим е тип Marketplace платформа, която за да има смисъл за всички ползватели, има много различни ползватели. Самите вендори, те също са ползватели, които имат, са, които имат полза да използват тази платформа. А, но всичките виждат ползите, когато има достатъчно много ползватели от всеки, от всеки друг вид на, на тази платформа. Така че а, ние това не е просто да кажем, ето сега тук забиваме колчето да и почваме да работим в Турция. Ни трябва да, да направим цялата тази платформа по същия начин, както направихме тук в България, да стане популярна, за да бъде наистина оценена. Каква е конкурентната среда? Има ли други платформи подобни на вашата в Европа? Ами, има няколко, не са, в има няколко в Западна Европа, които са, подобни на, които са подобни на нашата. Смятаме, че сме уникални с някои неща, които са до някаква степени регионални, обусловени от това, че сме в тази част на света, където много всъщност от IT продуктите, иновативните продукти и услуги се започват. Всъщност, колкото и да не ние да не го оценяваме, защото живеем тук, всъщност до голяма степен България и Източна Европа са инкубатора за повечето дигитални услуги в Европа и в света в момента. Така че много неща, които тук се започват много по-лесно и се развиват много по-лесно, Uh, отколкото в Западна Европа. Така че смятаме, че имаме някои стратегически uh, големи uh, ползи и, и, сил, и силни страни спрямо нашите конкуренти в Западна Европа. И, а от друга страна, те са на горе-долу на същото ниво като нас. Компании, които са започнали преди няколко години и се опитват да намерят своята ниша. Така че целта ни е да ги изпреварим за следващите 3-4 години. Пожелаваме ви го. Много благодаря, благодаря за това гостуване. Георги Георгиев са основател на Ребенефит с коментар за социалните придобивки, развитието на тази, този сегмент от трудовия пазар и това какво планира компанията за 2023 година след привличането на голямо финансиране от три фонда в България.